Оха! Здравейте, мои мари падавани, аз съм Доги и това е Оцелей, Доги, Оцелей! Сезон 4! Който ще е последният сезон за проекта Оцелей, Доги, Оцелей в този свят. И, нека да започнем. Реших да работя само върху замък. Предимно върху замък. Защото замъка е нещо хубаво и трябва да се работи по него. Така че, сега ще работя по него. И, разбира се, ще взема разни материали, които ми трябват. Значи, всеки столнове ми трябват. Така, това е първото нещо, което ми трябва. Една брадва ще взема само, ще взема дърво. Ще стане видео сеттингс, вибори. Ще стане феноменално просто. Искам да вкарам едно поне 10 епизода в замъка. Защото е някакво готино. Така че да се захващаме за работа. Сега. Къде да си направя базата? Ага, тук имам 6. Добре. Значи тук ще напълня с глупости. Всичко е с прусло, така че ще ми стигне. Много направих такива, но нищо. Ми трябва чест да направи без това. Така. Сега тук ще напълна тези джънкове. Така. Да видя сега ще е положението горе как е. С горната част на замъка. Тук има още работа. Добре, това е Cobblestone ли, че съм забравил вече. Cobblestone е. Значи ще си взема Cobblestone. Завърша пода. Много ме дразни, че има някакъв шибан сняг по... Опа, това е нормален стол. Има някакъв шибан сняг по замъка. Ама нищо. Снега ще го прави по-така красиво всичко. Тук има път за надолу. Добре. Сега гледам, че тук трябва още да се работи и нека да почна да разчиствам. Трябва да сменя пода с Cobblestone-ов пот. И когато го направя, ще видим какво друго трябва да се прави. Къде трябва да го купая? Не е чак толкова много като чели. Добре. Гледам, че има още доста дърт да мятам в честа с дърт. Което е леко неприятно. Добре, сега до тук ще го направим. Правим замъка. И също така, ако имате идеи, сега е моментът, докато го правя, ако имате хубава идея, да влезе в замъка. Дали ще шарка на някой под, дали имате идея за банер, който да слагам по замъка, по сгради, аз по стените му отвънка. Дали имате идеи за горе. Ще се вече,
част от това ще бъде Sony Obsidian, дето направих, съм решил, нали, нещо, поне там ще го вкарам Obsidian, ако имате някакви други идеи. Всички, отворен съм към всякакви идеи, искам този замък да бъде такъв съвместен проект с, нали, между мен и вас, феновете, падалайните, които ми гледат клипчетата. Защото е важно да и вие да имате участие в цялата работа, не може само аз да си, нали, тук ще строя ли, какво си ще го направя ли, как се искам и вие да кажете, нали, вашето мнение, аз го уважавам много, вие сте ценни за мен, вие ме гледате, аз лично не бих се гледал, ще се повтарям за 15 000 път, ама аз лично не бих се гледал, не знам що. Но вие ме гледате и това много ме радва, и така че ако имате идеи за замъка, отворен съм. Няма да... Тия клипчета ще ги качам, да речем, през ден, през два, за да мога да се натрупат идеи, да ги прегледам и като продължа да работя по замъка, нали, да ги направя. Като, разбира се, ще казвам, избрах идеята на еди кой си, нали, правя го. Ако аз имам някакви такива, нали, идейки, аз ще ги правя и така нататък. За да става някакъв съвместен проект между мен и феновете, което е много готино. Въглища. Тъй като не мога да правя лайв стримове, това е следващата по-добра идея, нали? По-добър вариант. Компромис. Сега има къде трябва... О, тук се почва. Това стоун ли е? Да, това е стоун, трябва да го изкопая. Добре. Ще стане много готино. Много, много. Добре. Само се надявам да не ми свърши коблстоуна. Ще свърши ми коблстоуна. Ще трябва да ходя в мината да копая. Там не съм слизал от десетки епизоди. Вече стално забравих кога беше последния път, като бях в мината. Забрал съм как изглежда даже. Просто представете си за какво си говорим. Щом съм забрал собствената ми мина, как изглежда. Нали. Добре. Това е хубаво, че като натрупате материали в Майнкрафт, нали, от копаене и други разни прости разчистване на терени, си събирате количество, нали, така едно доволно количество материали, които ги използвате за да такова. За да строите нещо, както например аз в момента правя този замък. Сега аз го правя от много време. Не е от днеска. Нали, за новите фенове, които в момента гледате, върнете се назад към другите епизоди. Като почвате в Доги Минчо 2 и ще видите там замъка, какво е било преди, изобщо как е започнала работата с този свят и така нататък и така нататък. Да, това е 76-ти епизод, повтарям, началото на последния четвърти сезон, за тоя, нали, за тоя свят, не за поредицата. Ще повторя силно за, не знам, 500 хиляден път, да, ще пусна света за сваляне, когато, нали, свърши този сезон, да мекна 100-ния. Качвам 100-ния епизод и заедно с него качвам и света и го трия. Там има разни... Всеки сайтове за шеринг има, ще намеря някой и ще го кача там. Та сега, нали, това което трябва да направя сега е да покрия нещата с Cobblestone, за да бъде добре и сексуално привлекателно. Гледам, че скоро се стъмва. И тук мисля, че имам... Да, имам лего май долу, на долното ниво. Мисля, че им легло. Нали? Аре бе. Надявам се да им легло. Иначе трябва да ходя от къща. Ма май имам. Добре.
игра на Normal, аз не знам. А, да, защото сторях разни глупости написвал в един креатив свят. Добре. Така. О, вижте слънцето как залязва. Нали не? Нали е сексуално привлекателно, кажете? Много готин. О, бейби. Така. И луната идва. Ева от. Сега... Тук малко остана, това е хубаво. И гледам, че Cobble Stone няма да ми свърши. Вскоро. Не всъщност имам още 4 стака, освен това. Все някой ще свърши. Няма да е скоро. Надявам се да ми стигне да оправя второто ниво. Добре, сега, значи мятам една факла тук и една факла задължително и тук, примерно някъде. Аде, сега тук. Да. Ще напълни с снежни топки, са някакви мизерни. О, Божке! Мраза снежни топки. Така... Продължаваме да ура. Много е жизненно важно. Аз също така хареса да ви Plan vs Zombies клипче, с което качих преди това клипче. Надявам се да ви е харесало. Все още не съм го качил. Нали, в момента, в който сега снимам това клипче, все още не е качен Plan vs Zombies, но много искрено се надявам да има гледане, защото играта не е тъпа, играта е доста интересна и зарибяваща, нали. И искрено се надявам да ви хареса. Но вие тие сте добри падаланчета. На вас всичко ви харесва. Затова толкова много ви тача. Така че всичко е много добре. Няма да е зле така да... Оба! Да ги запушите лайна. Чак сега ги забелязвам. Там няма, добре. Тук сега сме в задната част на замъка, за нали, хората, които или са забравили, или сте нови фенове. Аз да си кажа. Където, не знам, май бях планирал да направя нещо като... Кула ли беше? Не знам. О, това има зомби. Но да, много е готино. Там е нали сърцето главното, тук е замъка, а по-натам е, там е на пустиня на там. Там ще, нали, ако ми остане време или ще го става на вас, мои верни падуани, да направите пясъчен замък, в смисъл замък от нали, Sandstone, пустинен замък, готин, някакъв интересен. Много се вълнувам, като знам, че веднага като някой от вас, нали, първият свалил света, просто веднага ще почнат да се появяват клипчета. Нали, на моя свят, което няма лошо, нали, аз са... Окей... What the fuck? Добре. Добре, това не ми хареса. Трябва да мина през интериора. Тук всичко ще бъдат зали, коридори и така нататък, ама... Искам първо отвънка да свърша работата и тогава ще вляза вътре. Но и вътре ще работя до края на този сезон. Ще видите и вътре какво правя. Така, сега къде беше като паднах. Да внимавам да не падна отново. Как паднах? По две нива надолу. Не едно, две, бат, шак. Добре. О, тук има още за запушване. Да не забравиме. Опа. Така, сега тук бях паднал. Да, много пичозно е тук. Да, спомням, че тук беше някаква дупка май, преди бях запушвал само с дърт или... Сигурно се бъркам вече, бати. И този замък, толкова много работа съм вкарал в него и толкова много време съм работил по него, че... То човек... за малко да падна, човек забравя вече какво е направил. Така, значи сега е жизненно важно е тук да почна да запушвам. Като, нали...
обръщам специално внимание на дупката. Блажно. Така. Добре. Девет бе. Мали, само 3 стака ми останаха. Това не е хубаво. Това не е хубаво. Добре, сега тук имаше търт бе, защо го запуши? Да. Идиот. Пълен идиот. Окей. Не сериозно, това... Това е пясък. Аз по пясък, това дърт ме побърква тук. Ако западна ли долу? Не. Добре, още малко остана. Окей. Опа. Закуската ми искаше да излезе преждевременно. Добре. Така. Още малко остава тук. Охо, леле. И тук щях да падна. Навсякъде съм си оставил капани. За себе си. Пич съм. Добре. Той ще се върна да запуша каквото съм изкопал тук. Един два стак и половина. Няма да стигнат сигурно. Майка му стара. Ама фото такова. То се видяло, че ще трябва хора до мината. А нямам диаманта на кирка вече. Ще взема нова да си направя. Да, бе, верно, аз бях умрял преди в недъра. И тогава и къщата бях загубил май. Това време някъде 50 и някой епизод беше, не си спомня точно. Беше доста брутално приключение. Отивам да си взема блейзерот, нали? Като пич. Обаче... Нюп! Аз трябва да бъда убит от шибените блейзове, нали? Да имах поне броня с Fire Protection или... нещо подобно. Щеше бъде ху. И последния стак Cobblestone. Ми остава да го лепна тук пода. И още дърт за копаене. Добре. Така. Още малко остава. Оба! Добре. По 20 бройки, майка му стара! Добре. Добре, добронда. И това е. И ето, ако ще лепме една фракла, за да се стопи, това ще имам сняг. Добре, сега... А, тук трябва да има път надолу друг. Добре. Охо, пичо. Ой, тук има да се разкопава, майка му стара. Много работа, бе, да е. Така. Нямаш нужда да преспивам, но да, гледам, че няма легло. Та има някаква епична планина. Ема аз на фар ли съм? Та на фар съм, но... Що пълен... Защо не съм бил там преди, а? Ебум, блъх! Ще да се самонапсувам. Това е много просташко. Са. Тия шибани топки снежни ще ги направя на сняг. Не че този сняг изобщо някой ще го използвам. Той седи и се трупа само, ама все пак. Нале. Ша знаеш. Така.
шибан сняг. Мраза сняг, бе, мраза го, бе. Защо трябваше да си правя замък в Snow Biome, бе? Мъртвите Пешо и Пен имат по-хубава къща от моите. Гледай, това е готино, бе, човек. Че моля скача тук и е тук. Оба. Гледай. Много яка къща, бе! О, аз взема да се премести тук да живея, бе. Гледай, какво яко става. Не, може да остава. Някой от феновете може да си избере да живее тук, това да ползва цялата къща за склад моите и така нататък. Спомни си едно време, като почнах тази къща да я правя, беше... Тук е толкова на толкова, тук едно квадратче около мене от дърт, после беше от стоун. И гледайте докъде стигна вече, направо... Я вкарам 4... Моля, вкарам... Искам 4 левела да вкарам в... 4, 4, няма неща ми е за стойност 4, майка му да ева. Дърт. Врез снега къде го... Май беше в Building Materials. Да, е тук в Building Materials е. Малко факли ще направя. Нали за факли трябва ти клечки. Добре. Сега дърта трябва да прибера горе. Мраза готов дърт, ебан. Тук има още коблстоун, тъпсам. А тук няма. Добре, ще взема. Ще взема тоя коблстоун. Да. Пълно. Тук не е пълно. Това са почти 4 ларч честа с дърт. Еби му майката. Вълнички. Добре, добре ми е къща, добре ми е къща. Така си. Ще е малко пържоли още да имам. А не толкова много малко факли. Е, да имаш 3 въглени. Без това имам 100 000 стака с въглища, е така. Right! Са, ще удариме 3 факли тога. И... Искам четвърто ниво. Projectile Protection. Това е хубаво, стрелците ще ми правят малко демидж. Мръсните скелети. Добре! Бати колко много дървета има. Да, отиваме пак към замъка. Това коблстоун също трябва да се използва. Тук нещо не ми харесва. После голстоун ще взема да сложа. Да, голстоун е добра идея. Голстоун е врага на снега, бе. The enemy of the snow is the glowstone. Не. Така да е. Добре! Добро онда! Не! Ма! Ай! О, кой да се седи да види, че тук има коблстоун? Да. Добре, надявам се този епизод да ви е харесал. Разбира се, скоро ще има 77-ми епизод. Очаквайте го и давайте своите предложения за това какво да направя по замък. Защото, както ви обясних в началото на клипа, вашето мнение е важно и искам този замък да бъде някакъв общ проект между мен и вас. И нека силата бъде с вас. До следващия път!